Новия хитов български сериал "София ходи" вече е в столицата. Очаквайте го скоро и във вашия град. С участието на кмета, столичния автотранспорт и любезното съдействие на ГЕРБ. Шегата на страна, но тази тежка ситуация има два аспекта. Единият е бездарието на Терзиев, другия обаче е подлостта на Борисов. Не може да се мислиш за големия бизнесмен, който е създал бизнес за 500 милиона и че винаги взимаш най-правилните решения, нищо, че баща ти там те е сложил за бушон, а изведнъж да се събудиш като кмет, да се сблъскаш с реалността и с истинските проблеми на хората, и то без огромния гръб на родата ти от Държавна сигурност. Резултатът е ясен. Пари няма, транспорт няма, буклука извира от кофите, а някакви пичове обикалят всяка вечер улиците да ги поливат. Вероятно борейки се с глобалното затопляне. Тъжна работа, но ще бъде обицана ухото на всички софиянци, когато следващия път отидат да гласуват за кмет. А либералните демократи, които се мислят за повече от народа, по-умни, по-можещи и по-знаещи, дано най-накрая да разберат, че колкото и да търкат жълтите павета, си остават пълни бездарници. Тук обаче идва и подлостта на ГЕРБ, които контролират от една страна Общинския съвет, поради тъпотата на същите тези либерали, а от друга страна държат правителството. По този начин те създадаха ситуация, в която София няма бюджет за 25-та година, а държавата не иска да плаща. И веднага подло извадиха опорката, че по времето на Фандъкова такива проблеми нямало, но ни спестиха да ни кажат колко пъти се е намесвала да помага държавата. И въпреки това, господин кмет, за вас изцяло важи поговорката "Кьора в карти не играе", или перефразирана от Доналд Тръмп: "Вие не държите силните карти". Даже никакви карти не държите.